How much money are you thinking of giving people in Greenland to get them on board with a possible U.S. I'm not talking about money for Greenland yet. I might talk about that. But right now, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. I would like to make a deal, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way. We're not going to have Russia or China occupy Greenland, and that's what they're going to do if we don't. So we're going to be doing something with Greenland, either the nice way or the more difficult way. Здравейте, приятели! Днес ще анализираме ситуацията в Гренландия. В медиите се коментира, че Тръмп работи върху план да завземе острова. Но дали може да вярваме на подобна риторика в тази игра между Европа и САЩ? Не е ли по-добре за Европа да я игнорира? Защитата на Арктика е важна тема за САЩ още преди Тръмп да дойде на власт. И ще продължи да бъде и след неговата администрация. Въпреки това наблюдаваме интересен период, защото публично Тръмп и администрацията му изпращат послания, изпълнени с неяснота, но и с заплахи към Дания и Европа. По този начин изглежда, че Тръмп отдалечава Америка още по-далеч от традиционния либерален ред. Но нека се върнем на основната тема. Дания, Франция, Германия, Италия, Полша, Испания, Великобритания пуснаха съвместно изявление в защита на Гренландия. В изявлението се казва, че кралство Дания, включително Гренландия, са част от НАТО. Следователно, сигурността в Арктика трябва да се постигне колективно със съюзниците в НАТО, включително Съединените щати, чрез спазване на принципите на устава на ООН, сред тях суверенитет, териториална цялост и неприкосновеност на границите. Гренландия принадлежи на своя народ. Само Дания и Гренландия са тези, които трябва да решават въпросите за тях, се казва в документа. По-накратко, не можем ли да направим това, без да се позоваваме на конкретни действия, които може да се случват в Гренландия? Цялата ситуация е изключително объркана, от съобщенията за планове за инвазия, през липсата на публичен дебат за това какъв е всъщност мисловният процес на Тръмп, до неразбирането, че някои от нещата, които Европа се опитва да използва като лост за влияние, всъщност са контрапродуктивни. За да си отговорим, нека първо анализираме каква стойност намира Тръмп в Гренландия и ситуацията. От стратегическа гледна точка, ледниците на север се топят, което означава, че в недалечно бъдеще търговските кораби ще започнат редовно да използват северо-западния проход, както и други арктически маршрути. Това рязко ще намали времето за превоз от Азия към Европа и източното крайбрежие на САЩ. Това превръща района около Гренландия в ключов за постигането на свобода на навигацията за САЩ. Но на практика този аргумент няма никакво значение, когато става дума за евентуално анексиране на Гренландия от САЩ. Нека не забравяме, че Дания е член на НАТО, а едно от ключовите предимства на този съюз за САЩ е, че могат да изграждат военни бази на територията на партньорите си. Това важи и за Гренландия. При нормални обстоятелства един американски президент просто би се обадил на датския премиер и би казал, че иска нова военноморска база там. И отговорът най-вероятно би бил окей, и до там. Другата половина от стойността на Гренландия обаче е, че с топенето на леда все по-голяма част от нейните природни ресурси ще станат достъпни. Но това не е добър аргумент в полза на опитите територията да бъде закупена. Всички са напълно наясно с новата стойност, която Гренландия би могла да има в такава ситуация. Следователно, това просто би повишило продажната й цена със същия размер. Но към момента Гренландия не е за продажба. Поне това е официалната позиция както на Дания, така и на населението на Гренландия, което наброява 56 875 души. Теоретично, срещу сума от няколко трилиона би могло да се купи не само земята, но и съгласието на датския народ и населението на Гренландия. Особено, ако в офертата е заложено всеки датчанин да стане милионер, примерно. Това е финансово възможно, тъй като САЩ разполагат с необходимите средства, но въпросът е дали те виждат реална стойност в подобна сделка. Това вече е отделна тема. Гренландия има по-скоро либерални политически нагласи, подобно на Канада, която също беше обект на спекулации за евентуално присъединяване към САЩ преди
определено време. В този контекст не би могло да се разчита на сигурна подкрепа за републиканците от страна на Гренландия. А от военна гледна точка, Гренландия взема стратегическа позиция заради близостта си до Русия и нейната северна флота. На практика обаче това няма решаващо значение, тъй като САЩ вече имат военно присъствие там. Гренландия разполага с значителни природни ресурси, както казахме, които са ценни за Дания. Следователно, сумата, която САЩ биха могли да предложат, би трябвало да поставя Дания в по-добра позиция без тези ресурси, което означава офертата да бъде с по-висока стойност от самите ресурси. В противен случай, Дания би била в по-неблагоприятно положение. Затова закупуването на Гренландия изглежда невъзможно, за момента поне. Особено като знаем, че компании от САЩ ще имат достъп до тези ресурси така или иначе. Може би Тръмп иска да завладее земя, за да остави името си в историята. Тогава бихме могли да възприемем Тръмп като популист, но има ли логика, когато 40% от населението му одобрява присъединяването на Гренландия, като 29% от тях смятат, че това е нереалистично, а само 11%, че присъединяването трябва да се осъществи по всякакъв възможен начин. Да не забравяме, че е нужна и подкрепа от Конгреса за подобно действие, което остава малко вероятно, особено ако се обмислят крайни действия, като военна намеса, например. Тръмп не би могъл да вземе Гренландия чрез по-високи мита, защото само 5,6% от износа на Дания отива в САЩ и 2,5% от този на Гренландия. Използването на армията е скъпо за САЩ. Войниците, които са доста по-добре платени от руските в Украйна, примерно, ще трябва да получават повече пари, за да започнат окупация на острова и да я продължат. Примерно, при победата на Садам, американците изградиха ново правителство в Ирак и позволиха техния нефт да бъде достъпен на пазара отново. Освен това, тогава окупацията не беше популярен ход, но това е защото би била скъпа. По-евтино е да си купиш ресурсите от всякаква друга опция, която споменахме до сега. Тръмп иска да бъдат изготвени планове за завладяването на Гренландия. Звучи страшно за едни и вълнуващо за други. Има ли логика? Вярно ли е? Не знам. Но информацията идва от Daily Mail. А ако знаете дори малко за Обединеното кралство, вероятно си спомняте, че Daily Mail има репутация на леко сензационно издание. Но независимо дали плановете за инвазия са достоверни или не, очевидната обсесия на Тръмп с Гренландия надхвърля самата територия. Всъщност, тук се случва нещо друго. И то е конкретно във връзка с Дания. Това става ясно от скорошната книга на бившия генерален секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Нека се върнем към лятото на 2018 година и годишната среща на върха на НАТО, на която присъстват лидерите на всички 29 държави членки в новооткритата централа на Алианса в Брюксел. Тази среща се превръща в най-значимата след срещата в Уелс през 2014, тъй като дневният и ред е пряко продължение на решенията, взети 4 години по-рано в Уелс, когато съюзниците се ангажират да харчат по 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана. До срещата в Брюксел обаче почти нямаше реално увеличение на разходите и това въпреки анексирането на Крим от Русия. Очевидно много смятаха, че Путин ще спре до там. Тръмп беше силно раздразен от факта, че съюзниците продължават да се возят гратис в НАТО, въпреки десетилетията оплаквания от страна САЩ и въпреки поетия сравнително скоро ангажимент за увеличаване на разходите. Цитирайки Тръмп по време на срещата, той казва, че за Европа НАТО е много по-важна, отколкото за Съединените щати. Американски президенти са идвали на срещите на НАТО и са казвали това от години. После се прибират с идеята, че ще има увеличение на разходите от държавите членки от страна на Европа, но нищо не се случва. И в този момент, по време на срещата, той поставя ултиматума, че
или държавите членки ще започнат незабавно да използват 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана, т.е. в рамките на няколко месеца или до 1 януари тогава, или Америка ще поеме по свой път и ще напусне НАТО. Докато Тръмп излага исканията си, германският канцлер Ангела Меркел се приближава до Столтенберг и му прошепва, че този път не могат да оставят ситуацията да премине. Вследствие Столтенберг обявява почивка, по време на която се консултира с Меркел, Макрон и Марк Рюте, който по това време все още е министър-председател на Нидерландия. Междувременно в пресата започват да циркулират слухове за случващото се на срещата, като някои вече говорят за края на НАТО. Когато срещата е подновена, Столтенберг поставя 3 точки в дневния ред. Първо, публично потвърждение на ангажимента към член 5. Второ, признаване на необходимостта от увеличаване на разходите за отбрана. И трето, съюзниците да дойдат на следващата среща с ясни доказателства за реално увеличение. Тръмп прекъсва ситуацията и пита: как така следващата година? Какво означава това? Това е твърде късно. Така винаги става. Трябва да говорим за това сега, иначе няма да сме приятели. Напускам срещата, няма причина повече да съм тук. Столтенберг е на ръба да стане свидетел на фактическия край на НАТО. Тогава Меркел взема думата. Трябва да върнем този въпрос в нашите парламенти и национални събрания. Ще се боря усилено да достигнем 2%, но в момента няма мнозинство и подкрепа за нещо повече. След това изказване на Меркел, Тръмп започва да изрежда нивата на военни разходи на всяка една държава. Един от по-запомнящите се коментари е за Словения. Той казва: под 1%. Не съм изненадан. Познавам жена си, знам за какво харчи пари. Това, което се случва след това, обяснява напълно как Марк Рюте по-късно става генерален секретар на НАТО. Рюте взема думата и казва: господин президент, вие ни призовахте да харчим повече и аз съм съгласен с вас. И точно това правим. Само миналата година увеличихме разходите си за отбрана с 33 милиарда долара благодарение на вашето лидерство. Тръмп кимва одобрително и подава бележка на Столтенберг, в която пише: ако можете да кажете, че съюзниците от НАТО значително са увеличили разходите си за отбрана благодарение на мен, тогава мисля, че можем да се съгласим. Рюте по-добре от всеки друг в залата разбира как да говори на езика на Тръмп. Столтенберг се опитва да приключи срещата, въпреки че остават още 12 записани оратори. Почти всички осъзнават колко крехка е ситуацията и са готови да приемат компромиса. Но датският министър-председател Ларс Люке Расмусен отказва да отстъпи думата. Вътрешно Столтенберг се описва, че е бил бесен, осъзнавайки, че това може да отвори кутията на Пандора и да доведе до пълен срив. Но това е право на министър-председателя. И така той продължава, казвайки: споделянето на тежестта не е само въпрос на пари, господин президент. Става дума за кръв и жертви. Дания е държава с едва 5 милиона души население и ние загубихме 45 войници в Афганистан. Той допълва, че това е по-висок процент загуби на глава от населението, отколкото този на Съединените щати. Аргументът му далеч не е бил толкова опустошителен, колкото си е представял. Статистическата стойност на един човешки живот е около 10 милиона долара. Много хора мразят да приравняват човешкото страдание с пари, но в реалния свят съществуват подобни компромиси. Може да има опасен участък от пътя, който в крайна сметка ще отнеме човешки живот, ако не бъде ремонтиран. Но ресурсите са ограничени и ако ремонтът струва повече от 10 милиона долара, той се счита за неоправдан. Правителствата мислят точно по този начин. 45 датски жертви се равняват на около 450 милиона долара. Разпределени върху 20 годишна мисия, това прави по 22,5 милиона долара годишно.
През 2018 година брутният вътрешен продукт на Дания е приблизително 355 милиона долара. Така, приносът на тези жертви възлиза на около 0,00006% от брутния вътрешен продукт. В никакъв случай не компенсира пропаста, която вбесява Тръмп. Всъщност, именно тази пропаст разочарова и администрацията на Буш още през 2001 година. Може би си спомняте, че САЩ първоначално не искаха да задействат член 5 след 11 септември. Логиката беше, че Пентагонът няма време да става експерт по датските въоръжени сили или тези на която и да е друга държава, ако те няма да допринесат със значителна бойна мощ. Европейските съюзници настояваха за активиране на член 5, за да не се създаде прецедент, при който съюзник е нападнат, а НАТО не реагира. Администрацията на Буш дава зелена светлина, но не очакваше да бъде впечатлена от помощта предвид деградацията на европейските армии след Студената война. Да, Съединените щати дължат благодарност за загубените съюзнически животи в Афганистан. Това можеха да бъдат американски животи, но това не компенсира неизпълнения ангажимент от Уелс. В крайна сметка Столтенберг си връща контрол над срещата и я приключва, Тръмп поставя ядосан от датската позиция и това вероятно продължава да влияе на мисленето му за Гренландия и днес. Макар публичната и личната му позиция вече да изключват напускане на НАТО, срещата от 2018 продължава да хвърля сянка върху публичния дебат за трансатлантическите отношения. Така стигаме до причините, поради които се намираме в тази ситуация с Тръмп сега. Остава обаче въпросът какво ще се случи с Гренландия. Това включва два отделни аспекта, как ще реагират Европа и Съединените щати по-отделно. Реакцията на Европа е смесена. Писмото на водещите европейски лидери звучи по-скоро като академично становище, отколкото като политическа конфронтация. И това е правилният подход, ако целта на Тръмп е да ги провокира. По-добре е темата да бъде подмината, без различие, отколкото да се влиза в директен сблъсък. За разлика от това, датският министър-председател обаче взема по-реактивна позиция, заявявайки, че евентуална инвазия в Гренландия би означавала инвазия в Дания и съответно край на НАТО. Това на практика връща топката обратно в полето на Тръмп и го насърчава да задълбочи темата още повече. Не смятам, че допреждението към САЩ, че инвазия в Гренландия би сложила край на НАТО е толкова сериозна заплаха, колкото някои си мислят. Безспорно, дългосрочните интереси на САЩ в сферата на сигурността биха били сериозно увредени, но Европа е страна, която извлича по-голяма полза от тези отношения, поне когато те функционират добре. На практика подобни изказвания само подчертават, че САЩ разполагат с по-голям лост за натиск в тази игра на нерви, както се нарича в теория на игрите, отколкото Дания или Европа. Подобен пример е политиката на Путин спрямо Европа чрез доставките на газ. Пример за игра на нерви. Европа вярваше, че ще създаде взаимна зависимост, която Русия няма да рискува да разруши. Вместо това Путин залъжи на обратното, че Европа е по-зависимата страна и следователно ще допусне Русия да прави каквото пожелае в Украйна. Така, по отношение на Гренландия, последният подход за момента идва от Обединеното кралство. То предприе по-конструктивен подход, като разработи план за разполагане на европейски войници в Гренландия. И това е ключов момент, ако следим сегашните новини от последните преговори между Дания и Съединените щати. Така, медиите лесно представят ситуацията като проблем специфичен за Тръмп, но това не е така. В американския елит по национална сигурност има хора, които смятат, че ако Европа счита Гренландия за част от тях, нещо с което и те са съгласни, тогава старият континент трябва да носи основната отговорност за сигурността на Гренландия. Същата логика се прилага и към Украйна и Русия. Това е преди всичко европейски проблем на сигурността и следва да бъде основно европейска отговорност.
Та така, САЩ ще продължат да съдействат с определени елементи, например системи за ранно предупреждение и радарни инсталации, но решението не е Вашингтон да изгради изцяло военната инфраструктура на Гренландия, особено ако тя не е тяхна. Европа често възразява, че няма непосредствена заплаха за Арктика и следователно няма нужда от инвестиции в момента. Американският елит не е впечатлен от този аргумент. Контраргументът е ясен. Европа също смяташе, че няма непосредствена заплаха от източния си фланг. Резултатът е, че в последните години беше неподготвена да защитава и Украйна. В обобщение, САЩ искат Европа да инвестира повече в отбраната на Гренландия, САЩ отправя неясни заплахи относно Гренландия, Европа реагира, като прави точно това, което САЩ искат. В социалните мрежи това често се представя като Европа се противопоставя на САЩ, но не е ясно дали реалните политици го възприемат дори по този начин. Това е микрокосмос на по-големия проблем с разпределението на тежестта в сигурността. Тръмп се оплаква, че Европа не харчи достатъчно за защита на западните интереси и заплашва с оттегляне. Европейските избиратели се ядосват, увеличават разходите за отбрана, за да се защитят сами. И по този начин постигат точно целта на Тръмп. А в този момент ястребите в Европа са доволни, защото най-накрая получават това, което винаги са искали. Онлайн често се твърди, че това е проблем свързан конкретно с Тръмп, както казахме. И макар да има специфични тръмпови особености, това не е проблем ограничен до него. Това е структурен проблем, който ще продължи и при следващата администрация, независимо кой ръководи. Европа не може да разчита на временно умиротворяване на Тръмп, защото иначе ще се окаже в същата ситуация отново. Често се пропуска и липсата на обществено разбиране за начина, по който функционира американската политическа система. Няма съмнение, че САЩ биха купили Гренландия, ако цената е подходяща. Не само Тръмп, но и голямо мнозинство в Конгреса биха подкрепили подобна сделка. Цената на територията обаче зависи от очакванията за това какво би се случило, ако ситуацията ескалира във военен конфликт. Това е част от логиката, по която САЩ придобиват Луизиана на изключително ниска цена. Франция просто не е била в състояние да я защити военно. Затова дори ако Тръмп няма реално намерение за военна операция, той няма нищо против подобни внушения да циркулират. Така, дори ако таблоидите разполагат с реален източник, твърдящ, че Тръмп действа по този начин, това не означава много. Както не означава много и когато източници от Кремъл твърдят, че Русия ще воюва до край. Политиците изнасят информация, която ги облагодетелства. Това не е сензация. Освен това, САЩ поддържат планове за инвазия на буквално всяка държава като част от стандартно планиране. Самото съществуване на план за Гренландия не означава нищо. По-важна е американската правна рамка. Разширяването на територията на САЩ изисква решение на Конгреса. А в Конгреса има републиканско мнозинство, което не желае нищо подобно. Републиканският сенатор от Луизиана, Джон Кенеди, го формулира най-добре. Инвазия в Гренландия би била глупост от най-висша категория. И едно напомняне. Администрацията на Тръмп не успя дори да убеди Конгреса официално да преименува Министерството на отбраната на Министерството на войната. Как тогава ще придобие територия, която Конгресът отказва да признае? Затова най-разумният подход е просто да пием по един чай и да изчакаме ситуацията да се успокои и отмине. Благодаря за вниманието. Моля, ако имате тема или въпроси, за които бихте искали да чуете анализа ми, да ги споменете в коментарите.